Какво всъщност правим ние? Кои са нашите основни услуги? Ние се занимаваме с дизайн, ние се занимаваме с проектирането на самата система, според вашите специфични нужди и изисквания. Ние поемаме целият процес на планиране, целият процес по достигането до всички необходими разрешителни, за да се започне инсталация. Ние се грижим за връзката ви с електроразпределителните дружества, както и за връзката към електропреносната мрежа. Като цялото това нещо, като целият този процес е подплатен, разбира се, с международна гаранция. Най-големият проблем при фотоволтаичните системи си остава все още ефективността. За да осигурим оптимални и ефективни системи, ние работиме с лидерите, производители, доставчици на компоненти, като примерно бих могъл да дам за пример SMA Power One за инвертори, Aisin и Sharp за слънчеви панели. Това, което можем да заключим е, че качественият компонент във всяка една система ни дава висока ефективност. Разбира се, за да гарантираме, за да предоставим всички международни гаранции, за които споменах вече, ние сме абсолютно сертифицирани с доста различни асоциации и независими гаранционни асоциации, организации, сдружения, за да може ние да получим независимия контрол от тях и да ви гарантираме, че всичко, което ние предлагаме, е с пълна гаранция. Разбира се, една от тези организации, която се нарича Независима гаранционна асоциация в Великобритания, след приключване на всяка една работа, на всяка една инсталация, която ние поставим, те обследват, виждат доколко са задоволени клиентите и миналата година, през 2011 година, ние получихме рейтинг от 98% удовлетвореност от всички наши клиенти. Няколко примера мога да дам на инсталации, които сме направили. Това е една малка инсталация, която е върху жилищна сграда. Разбира се, ние работиме също така и върху инсталации, които са от средно голям и голям тип, както върху частни индустриални предприятия, така и върху обществени сгради. Примерът тук е от училище. И разбира се, един от основните ни клиенти, Националната асоциация на болниците в Великобритания, за които само следващата система ще направим 35 системи. Всичко доказано до тук е страхотно, но какво би била индустрията, ако нямаше разработки, ако нямаше развитие, ако нямаше иновации? SunSpirit инвестира значителни средства в разработването на така наречено трето поколение слънчеви панели. Заедно с учените в университета в Оксфорд, до няколко месеца ние ще представим нов вид носител, който ще бъде патентован. Като заключение на тази част, това, което бих могъл да кажа е, че SunSpirit е една компания, която има капацитета, която има знанията, която има опита, надежна е със своята богата мрежа от доставчици и клиенти и не на последно място, това е една компания, която поддържа иновациите.